Около десетина минути изминаха след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV в петъчното утро. Освен да ни гледате в телевизионния ефир, може да ни слушате и в радиоефира в София на частота 101,1 МГц. Искрено се надявам с края на тази работна седмица да сложим и края на силните и бурни ветрове, защото поизправиха на ногти и гражданска защита, и пожарната, и въобще хората, които се превърнаха в потърпевши. Равносметката тежки щети заради урагания вятър в страната. В Пловдив дърво падна върху деца. Във Враца частичното бедствено положение остава, а в Стара Загора изпотрошени автомобили, блокирани улици, отпаднали дървета. По тези теми работят нашите кореспонденти. Райна Зайкова е в Пловдив, Маргарита Стефанова във Враца, Ана Турлакова в Стара Загора. Здравейте на всички. Първо към Райна Зайкова и Пловдив. Добро утро, колеги. Намирам се на мястото на инцидента вчера, където дърво падна тук в тази градинка и се удря на тази пейка. Тук са седяли и 4 момичета. Едно от тях е по-сериозно пострадало с сериозни поражения по гръбначния стълб в областта на таза. Бащата на пострадалото, най-тежко пострадалото момиче е при нас, Светослав Атанасов. Добро утро. Как е дъщеря ви, с какви поражения? Добро утро. Вчера бяха направени до късно вечерта доста изследвания на моята дъщеря. Установи се последно от скенера, който беше направен, че има спукване на трети гръбначен прешлен в поясната част и на същия прешлен има в горния ръб се вижда едно като отлюпване на ръбчето на самия прешлен. Тя трябва сега да е напълно обездвижена колко време? 4 седмици трябва да бъде напълно обездвижена. Предложих болнично лечение в период на една седмица. Увериха ме, че няма да бъде по-различно лечението в болница, отколкото вкъщи. Единственото, което трябва да бъде обездвижена. Какво ви каза детето вчера? Какво се е случило? Каза ми, че докато си почивали и са закусвали, просто дървото е, вика тате, не усетихме, ударихме и се наозовахме, са вика на земята и нищо повече. И са видяли, че дървото е паднало. Благодарение на пейката, което се е подпряло дървото на пейката, детето ми не е било примазано от дървото към земята. Вчера следобед се изви силен вятър. Това ли е причината да падне това дърво от децата? Какво разказаха? Имал ли е вятър? Казаха, че е духнало вятър, но не е нещо силен вятър. Говорих и с други хора, дали е имало изобщо такъв силен вятър в Пловдив, че да падне едно дърво. Нямам тази информация да имам толкова силен вятър. Не знам. Съседи казаха тук, че са подавали многократно сигнали, че дървото е изсъхнало. Чухте ли вие, като дойдохте на инцидента за това? Дъщеря ми има спомен, че жена, която се притеква на помощ, е казала, че има сигнал за подаван към общината за премахване на това дърво от доста време. И по-късно вечерта във ваш репортаж също живущи от входа коментираха същата версия, казана от дъщеря ми, която е чула от живееща госпожа. Добре, от район Източен, района, който се намира тук падналото дърво, заявиха вчера, че извършват проверка. Тя до този момент показва, че няма подаден сигнал за това дърво да бъде отстранено. Николай Чунчуков от Паркове и градини, хората, които вчера се отзовават веднага след като дървото пада. Добро утро. Кажете, каква е причината да падне това дърво? Вашите хора, които са били тук на място, какво разказват? Причината е такава, че има моментен порив. Явно силен вятър, защото в вчерашния ден имаме още 10 подобни такива случаи, на които вятъра не беше постоянен, но имаше много силни моментни пориви и може би това е причината за да падне дървото. Имало ли наченки? Сухо ли е било това дърво? Самото дърво не е имало признак, когато са дошли нашите хора, да е изгнило и да има някаква причина такава, за да падне дървото. При вас подавани ли са сигнали конкретно за това дърво? Не, нямаме такъв сигнал при нас, нито има заповед издадена за примахването на дървото. Добре, благодаря ви. Светослав Атанасов, бащата на пострадалото дете, как ще търсите сега някакви обезщетения за дъщеря си? Тя в момента, казвате, е подложена на големи болки. Това те първо ще го коментирам и ще го съгласувам
с адвокат относно община към район Източин. Искам да се направи проверка и да се установи дали наистина е имало подаван сигнал за това дърво, защото не мисля, че хората тук от блока просто е така си ги измислят тези работи, защото това е казано в национален ефир. И не мисля, че някой би могъл да си позволи да излъжи, тъй като това са независими хора, живущи от блока. Те не са потърпевши, те са напълно независими. И тогава ще преценим точно как и нека да мине още някакъв етап от лечението. Добре, благодаря ви. Дано се възстанови бързо дъщеря ви. Другите две момичета също имат травми. Едното е с обездвижени шийни прешлени по препоръка на лекар и другото е с комоцио. Четвъртото момиче също има синини отрасквания по гърба. На мястото на инцидента, където падна дървото, бяхме тук в този момент наживо с родителя на най-тежко пострадалото момиче и с паркови градини, които казват, че силен порив на вятъра е причина дървото да падне. Райна, благодаря ти.